Датата на раждане и датата на смъртта са начертани. О, така ли? О, да. Видеята ми за Скорпион бяха свалени, защото аз открих и тъмната страна на Скорпиона, защото Скорпион е най-мощната зодия. Бях заплашвана даже. Между другото, да. Пожелаха ми да усетя отровата на Скорпиона. Сексът е в Скорпиона. Сексуалната енергия е в Скорпиона. Нашата истинска същност я виждат най-близките ни в къщи. Да. Това е зодията по Луната, която е. Защото Луната е символа на майката, на женствеността, женската енергия. Енергията е девятка на 25-та. Това е завършващ цикъл. Последните 9 години, които отминаха, каквото не сме приключили, каквото не сме довършили, сега е момента в тази година. Другата година е единица. За световен мащаб. 2026 ще има много експанзия, много нови начала в световен мащаб. Аз имам повече консултации с мъже. Повече, защото много често се чувстват неразбрани от жените си. И те са семейни мъже. Здравейте и добре дошли в днешния епизод. Много съм развълнувана, защото на гости днес ми е нумеролог, астролог, създател на съдържание, много известен в социалните мрежи и ще си говорим за много интересни неща. Днес на гости ми е Николета. Ники, добър ден, как се чувстваш днес? Добър да бъде. Ами прекрасно, предвид многото ретроградия и затъмненията. Коридора на затъмнение. Ти влезе тук в студиото и направо ме отвях. Буквално не сме спирали да се смеем откакто си дошла. Буквално направих няколко кадъра, за да започна този подкаст и вече не знам откъде да го започна, защото ти каза, че днешния ден ще бъде много, как да го нарека, емоционален. Да, леко така, като комуникация ще има и така напрежение, ще има еуфория много. Ти каза лапсуси, аз се притесних, направих няколко лапсуса. Добре. Аз се вълнувам, защото имам голям интерес на тема астрология и нумерология, каквото съм получила и научила от интернет пространството. Правила съм си собствена натална карта, опитвала съм се да изчисля някакви неща. Не ми се получава в интерес на истината. Важното е, че си знам зодията, асцендента и луната, което смятам, че като за начало за един начинаещ човек е много добре да знае. Нали така? Ти по много хумористичен начин поднасяш информацията, когато става въпрос за зодиите. Искам да кажа на зрителите, че аз съм си подготвила този път сценарий дори на хартия, защото това са много въпроси, които искам да ти задам. Ето, смешно ми е, не спирам да се смея и затова направо започвам от началото, за да не изтърва нещо. Искам да си говорим за много неща. Ето, разделила съм ги, да започнем с това зодиите, преди нумерологията, с астрологията да започнем. Добре. Съгласна ли си? Да. Добре. Виж какъв ми е първия въпрос. Съществуват ли трудни зодии? Това го казвам, защото сме свикнали да приемаме определени зодии за, как да кажа, имат някаква слава. Например, Скорпиона. Да. Той е така щях да започна от него. Скорпиона, да. Лъвът, че е горд, обича материалното, рака, че е чувствителен. Но има ли наистина такива трудни зодии, които тези всичките неща не са мит? Например, за Скорпиона. Скорпиона в една платформа, така много известна. Така ме захапаха за видеята ми за Скорпион. Даже някои от тях бяха свалени, бяха докладвани, бяха свалени, защото аз открих и тъмната страна на Скорпиона. Защото Скорпиона е най-мощната зодия, с най-интензивна енергия и тя съответно има и тъмна страна. Всяка зодия има тъмна страна, но тъмната страна на Скорпиона не е като на всички други зодии. Тоест тя е можем да го поставим най-отгоре. Абсолютно, Скорпиона. да. Имаше хора, които сигурно се обидиха и докладваха видеото. Да, абсолютно. Скорпиони. Репортнаха ме на 2 пъти. Опитах се да го кача наново, да направя ново видео. Отново бях нападната на лични съобщения. Бях заплашвана даже. Между другото, да. Пожелаха ми да усетя отровата на Скорпиона, обаче те самите не знаят. Всъщност аз бях направила видео допълнително, че луната ми е в Скорпион на мен, така че те не знаят, че аз имам голяма доза скорпионско в мен. Да. Много от тях не знаеха, но така не е лошо това нещо. Той слагаш Скорпиона топ 1 като трудна зодия. Трудна, да, много трудна, защото енергията на Скорпиона е много интензивна, много силна. Той самия не може да я удържи. И когато Скорпиона не може да удържи тази силна емоция и изригва, избухва буквално. И тя трябва да се канализира винаги в нещо. Сексът е в Скорпиона. Сексуалната енергия е в Скорпиона. И тя е много мощна.
Дали ще я канализира в това, в работа или в спорт, каквото и да било, тя трябва да се изразходва, да е насочена правилно, защото ако не е правилно насочена, тя може да разрушава и той може да се саморазрушава Скорпиона, но може да разрушава и други хора. А коя е противоположността на Скорпиона? Има ли пак най-добра? Телец. Да, това е в оста Телец Скорпион. Те са в опозиция като аспект в астрологията, но страшно много се привличат. Това за мен е фаворит двойка сред хората. Тоест така ли вървят, както са по оста противоположност, трябва и всъщност да се привличат. Така точно ли? така. Плюса и минуса. Да, плюса и минуса. Те не могат един без друг. Не могат да се търпят много често на моменти, защото са твърде различни, но се и допълват също така. Много се допълват. Тоест ти смяташ, че трябва противоположностите да се допълват, колкото да са два еднакви като енергия и заряд? Като стихи по-скоро там няма, всичко е като една равна така. Да, няма пикове, спадове, скучно. Тихичко, кротичко, много се разбираме, примерно като Дева и Козирог, Дева и Телец, всичко е много тихо. Те девичките са... Да, аз съм Дева и много, много добре си пасвам с девите, си пасват много добре с Козирог и с Телец. Като партньорство, интимно и така нататък. Горките скорпиони сега, които слушат. Скорпион, да. Сега, аз имам един въпрос. Много често го казвам на мои приятели, аз не знам дали е истина, аз съм си го измислила това нещо, може би, но замислям се сега в моето обкръжение, аз съм зодия Лъв, около мен е пълно с риби, но се замислям, че има определени зодии, които изобщо не са в моя приятелски кръг, дори в така по-широк, как да ти кажа, приятелски кръг. Тоест, аз не комуникирам с определени зодии. И съм си мислила дали това е свързано, че някак си не се привличаме помежду си, определени зодии с определени зодии. Да, отблъсквате се. Вярно е това. Кои зодии според теб те отблъскват? Ти си Лъв. Щях да кажа Рак. Но ти имаш много рак в картата, затова аз ти виждам като рак, буквално. Да. Се водни зоди около мене, но така, примерно, сега се сещам, примерно, само за един скорпион, който познавам и е бил някога в обкръжението, да кажем, скорпиона почти не съм го срещала. Това е интересно, защото скорпион и рак се така синхронизират добре. Ами да, имах си скорпион, много добър приятел, но така последствие, нали, съм се замислила за определени зодии, които буквално един човек съм срещала, който знам, че такава зодия и всичко останало сякаш ги няма и съм си мислила, че това е някакво привличане, отблъскване и един вид не може да си заобиколен от всичките зодиакални знаци, нали? Да, няма как. Аз също усещам зодии, които не могат да си комуникирам добре с тях. Аз това ще те питам, ти сега като видиш, примерно, колегите или някой тук наоколо, можеш ли така по външен вид поддържание, така горе-долу? Като стихия мога да позная зодията. Понякога съм познавала директно буквално зодията на за тези човек. По-силно изразените, Да. Тоест, огнените зодии са най-силно изразени, най-емоционални, тях не мога да ги сбъркам. Те говорят много, винаги. Те са доста така сприхави. Сприхави. Сприхави са и на... Добре, аз като съм зодия Лъв, като съм луна в Рак и асцендент Везни, коя зодия ме виждаш? Като Рак. Като Рак? Защото имаш много Рак в картата. Ти имаш Венера, Меркурий, Луна в Рак и още други планети. Аз никога не съм се чувствала Лъв, в смисъл такъв, че нали, много от нещата характерни за Лъва, аз смятам, че не ги притежавам, но си мислех, че съм по-скоро Везните, нали? Но ти сега като каза. Асцендентът ти, но всъщност какво да лъжа, аз плача почти постоянно. Да, това е по Рака. Рака и Луната. Нали, Луната е чувствителността. Луната е нашата същност, емоция, нашите чувства, начина по който реагираме първично в дадена ситуация. Това е Луната. Тя по принцип е скрита. Нали, както Слънцето свети през деня, Луната е през нощта, но тя не се вижда, защото нашата истинска същност я виждат най-близките ни в къщи. Да. Това е зодията по Луната, която е. Трябва да си я знаем. Жените трябва да си знаят Луната къде им се намира, в коя зодия, в кой дом, защото Луната е символа на майката, на женствеността, женската енергия. Тя трябва да бъде мека, топла и съответно водните зодии се много добре се чувстват в Луната, като водни знаци. Специално Рак. Рака си е на място, защото е управляван от Луната. Да.
Това е нейния управител. Той сега, че съм заобиколена от риби, е много добре. Да, луната в рак се чувства перфектно. Ще ми много търпят добре. Чувствителността, аз съм ревящата Симона. Така, да видим, продължавам с следващите въпроси. Тук вече изговорихме кои двойки си пасват най-добре, доколкото разбирам тези, които са в противоположност, т.е. полуста те противоположни. Те си привличат най-много в опозиция. При тях има и голямо напрежение, но това е от различията. Но много се допълват. Там винаги има прогрес. Тези специфики в аспектите, такива напрегнати, нали, квадратури, опозиции и така нататък, да не обяснявам, че е много сложно. Много сложно. Има напрежение, но има и прогрес. При положителните аспекти има едно сладострастие. Спокойствие, но застой най-вероятно. Да, застой, няма никакво развитие. Можем ли да говорим, че в такъв момент по-бързо ще си омръзнат тези хора? Аз съм го изпитала. Да. Когато, примерно, в една синастрия, сходство между партньори, всичко е само в тригони, в секстили, в много хубави аспекти, всичко е пей песен и след една година филма приключва. Да, просто много няма бързо. емоция, нищо не се всичко случва. Всичко е изживяно вече, няма какво да ти разтърси. Не, аз наистина много съм си мислила на тази тема, не само от астрологична гледна точка, но наистина това между партньорите, дали противоположностите е по-добре, отколкото... Да. Аз харесвам опозиционните зоди много. Опозициите се привличат много. Пък иначе с хубавите аспекти няма с кой да се скараш вкъщи. Да, абсолютно. Добре. Кои са най-експлозивните комбинации? Тук съм си записала. Има ли такива, които според теб са най-така зрелоопасни, когато се съберат? Скорпион и лъв. Скорпион и лъв, това е войната на световете. Имам едно видео, което е кръстено войната на световете. Имаше и коментиращи, които бяха написали: не, това не са светове, направо галактики. Лъв и Скорпион, това са много противоположни зодии, които имат различни потребности. Доста. Лъва е на сцената, той обича да е на пиедестал, могат да бъдат и по-егоцентрични, по-себични. Те са много щедри, когато са хвалени, когато наистина им се признават качествата. Лъва си е страхотна зодия, бих казала, защото е управляван от Слънцето. Скорпиона е друга противоположност. Скорпиона е таен, потаен, мнителен, затворен и всичко това, което не е лъва. Да, ние лъвовете си казваме всичко постоянно и сме толкова, според мен, открити. Но пак това е някаква симбиоза, нали? Пак казваме, асцендента играе роля и луната, изобщо... Той е управителя на цялата ни натална карта. Добре, сега. Значи, зодия е едно. Асцендента е, доколкото знам, това, което сме ние пред хората. Точно правилно така. Ли го обяснявам? Маската, която ние слагаме несъзнателно. Физиката ни, външността ни, маниерите, ето това, което правим в момента. Жестикулиране, маниери, комуникация, начина, по който ни виждат другите. Това е асцендента. Това е най-силно. Те ни виждат навън така, но вкъщи... Да, това е нашата маска. Вкъщи сме луната. Луната си, да. Емоционалността, това, което си е вътре в нас. Слънчевия знак, това е нашата зодия. Слънцето. Всъщност, какво означава нашата зодия? Това е пътя, по който ние трябва да преминем в този живот. Чертите, които трябва да придобием. Но не всеки придобива чертите на зодиакалния си знак. Много хора остават в енергията на лунния си знак. Това също много хора не го знаят. Тоест и това, че се раждаш с тази зодия, не означава, че притежаваш тези качества. Тоест ти трябва да ги развиеш във времето. 80% от хората не притежават зодиакалния си, чертите на зодията си. А това мисия ли е? Трябва ли мисия е, да. Някои влизат в тези черти, придобиват ги, други не съвсем. Така. Това трябва как да го определим. Тоест какво ние единственото, което притежаваме наистина е луната си, нашата емоционалност. Ние идваме с тази същност на луната. На лунния си знак. Идваме с това ни е познато, това е нашата душа, същността ни. Няма как да избягаме от нея. Това е интересно, не го знаеш. Ние си го носим и ще си го носим цял живот този знак. Затова обясних, че луната при жената също е много важна. Най-важният фактор при жената естествено е при мъжа, но просто луната символизира женското. Луната ми, като си я видя в кой дом е, това какво говори? Къде изтича тази енергия? Къде я влагаш тази енергия? При теб е в 9-ти дом. Това е? Това е дома на висшето образование, на духовността, далечните пътувания, чужди езици. Така че... Добре, чудесно. Продължавам така.
с следващия ми въпрос, който разбира се, че трябва да бъде свързан с ретроградния Меркурий. Защото това е една тема, когато дойде ретрограден Меркурий, той има много други ретроградни планети, нали, не е само Меркурий, но това е като някаква реклама, аз не знам, и се почва сега, не правете това, правете еди си какво, статии дори във всички медии. Какво ще ми кажеш ти за него? Какво всъщност е това? Ние в момента не се намираме само в ретроградната фаза на Меркурий, а и на Венера. 2 в 1. До средата на април някъде ще сме в тези ретроградия. Меркурий е планета на комуникацията, на интелекта и това нещо влияе, когато тръгне назад, когато обърне хода си. Меркурий влияе на комуникацията между нас, между хората. В момента се намира Меркурий в Овен и комуникацията става разгорещена. Меркурий в Овен действа и после мисли. Говори и после мисли. Какво означава ретроградие? Планетата ни дава шанс, възможност да изчистим много неща, които е трябвало да направим преди. Но не сме го направили. И дава ни шанс да довършим неща, които сме започнали и не сме ги завършили. Затова казва, че не е хубаво да се правят някакви нови неща, които трябва да завършим. Да. Както и по Венера. Венера в момента влезе в Овен и тя. Венера в Овен искам тук всичко сега на момента. Това е. Венера в Овен, тя не мисли. Буквално действа. Тя е експанзивна в Овен. И тя е ретроградна, съответно. Идват стари наши приятели от миналото, идват стари интимни партньори, бивши, напомнят за себе си. Да ни объркат. Точно така, почукат на вратата ни и казват, ти още ли ме обичаш, още ли ме желаеш, искаш ли да се оправим и така нататък. И хората се подхлъзват така, вместо да завършат напълно. Тоест, това е като едно изпитание, тест. Дали си взел урока, за да продължиш на чисто напред. Но и здравите връзки могат да се разклатят също така. И други такива връзки уж здрави могат да се сринат буквално, когато основата не е стабилна. Тоест, разбрахме какво всъщност трябва да направим, да не започваме ново, да изчистим старото, да внимаваме за изпитание, кой ще почука на нашата врата. Добре, и в крайна сметка това може да се използва този период позитивно, защото всъщност това си е някакво пречистване. Нали? Така можем ние можем да си оправим и отношения в тия ретрогради с хора. Може и да останем в отношения. Наново ни дава шанс да изчистим отношения, които са се скапали. Тоест не трябва всяка една врата да затваряме, нали така? Да. Просто трябва да сме по-прецизни. Да. Добре. Превключвам сега бързо към нумерологията. Да. Защото ти правиш и такива комплексни анализи, които включват астрология и нумерология. Сега, мисля, че който му е било любопитно, знае как се изчислява пътя на живота, така ли се нарича? Пътя на живота, да. Всеки го нарича. Това е дата, месец, година и се стига до едно число. Да, редуцира се до едноцифрено, винаги се получава, почти винаги двуцифрено. Но в моя случай е 11, което не се редуцира. Точно така. И пак е с енергията на двойка. Така ли? Това да го уточним. Добре. 11, имах едно така скорошно видео за 11, това е духовния водач. Това са 2 единици. Едната единица е за мен. Аз съм, моето, индивидуализъм, его. Двете единици са за мен и за теб и за много хора. 11 е за другите. Винаги дава. 11 трябва да дава. Да дава и да помага. Той иска, не иска, ще трябва да помага. Ще му се наложи в този живот да помага на много хора, защото може. Може да дава и да помага и може да показва пътя на хората. Добре, аз май ти бях споменала, чувала съм, че 11, т.е. 11, 22 и 33 не се редуцират. Да, това са така наречените царски числа. Чувала съм, че това са сега, има хора, аз и в предния епизод коментирахме, които вярват в прераждания и други подобни, но съм чувала, че 11, например, е такова число, което показва, че човека, носейки го, е стара душа, която се е прераждала много пъти. Чувала ли си или защо говорили ли се в нумерологията подобно нещо? Не, по принцип не е
Аз понякога се чувствам стара душа, уморена, прераждала се. Това са със специална мисия хора просто, които са дошли тук наистина с по-тежка задача от другите. 11, 22, да не живеят 33. само живот за себе си. Да, точно така. Така. Как да проверим дали си пасваме с партньора по дата на раждане? Това много вълнува също хората. Правят едни сметки, сборуват едни числа, но наистина как стоят нещата при числата? С зодиите го разбрахме, но при числата как е? Принципа при нумерологичната синастрия, там се вижда, като се разгърне картата така, езотеричната решетка, като се начертае, като се заглобят числата и се вижда, се налагат картите една върху друга и се вижда синхрона между партньорите. Дали го има, дали го няма, къде куца, за теб ли съм, не съм ли за теб, за мен ли си. Само така, иначе така по цялата дата на раждане е трудно. Трудно да се... Всъщност, ако сложиш 2 единици, най-трудното нещо, което съм виждала така в отношенията, когато имаме дата на раждане единица или път на живота единица, двама души с еднакъв път или с еднаква сила от рождената дата, да кажем единица, почват да се бият много. Два остри камъка не мелят брашно. Аз също така... Добре, има ли подходящи? Да. С път на живота едно като мен. Да. Аз също. Ти с едно. Да. Всеки дърпа към себе си. Всеки иска да бъде индивидуалист. Всеки иска да направи нещо за себе си. Няма как тези души да останат така. Тоест, все пак и при числата има някои, които се привличат и такива, които се отблъскват. Да, и при числата, но така... Но поне виж по-лесно, нали, има много популярни шегички в интернет пространството, където разни мъже звънят на майките си да ги питат кога са родени, а майката казва, нали, тази ли ти иска, сега тук ти прави натална карта, нали. В този контекст, понеже е по-трудно, но пък повечето жени си сигурно ще им е по-лесно да направят изчисление с бъдещ партньор по дата на раждане и така, нали. Но доста по-бързо става. Има ли такива числа, които наистина има симбиоза между тях? Правило ли ти е такова впечатление? Единица и двойка. Единица и двойка като път на живота. Пътят на живота е много важен да се гледа между партньорите. Те се допълват. Единицата е по-егоцентрично число. Двойката винаги дава. Това е партнирането в нумерологията. Двойката хармонизира хармонията за мен и за теб, както казах. Единиците, двете единици. Това е естественото продължение на единицата, двойката. Да. Така че това е супер синхрон. Тоест, ти смяташ, единицата и двойката са много... Да, напасват се. Но 2 единици, ако ги събереш на едно място, ще има голямо напрежение, борба за власт. Нали пък говорихме, че в крайна сметка понякога това да е експанзивно и взривоопасно, може пак и да е положително, но ето пак много прогресивно зависи. Прогресивно е. Много зависи. Добре. Попитахте кои се привличат. Аз наистина съм тук с големия списък. До сега не съм си писала така, но те са много неща. Преди да си поговорим за 2025 година и какво очакваме да се случи, нещо така по-любопитно, да си говорим за моята натална карта и ти нещо тръгна да казваш за 23 за днешния ден. 23 е, така да го кажа, най-сексуалното число, с най-сексуална енергия. Не говорим супер буквално като сексуалност, защото всички знаем, че повечето хора знаят, така да го кажа, че 23 специално като сексуално число, това е, сексуалната енергия е най-мощната енергия в света. Тя движи. И днес сме 23. И твоят път на живота е 32. То е същото. Петица от 32. Това са хора, които имат сексуален магнетизъм, привличат, енергията им такава, че много лесно полепват и привличат. Кажи нещо лошо за мен сега. Ти тук каза някакви позитивни неща, кажи нещо лошо. Нещо лошо. Да, нещо в негативен аспект. Гледах картата, но не видях така. Стига. Някакви гадни работи не съм видяла. Не съм ти дала нищо под масата да говориш такива. Само хубави. Добре, имаш много вода в картата, имаш много въздух, имаш много мека енергия. Няма огън, няма земя, нали, тия стихии, които са по-такива, по-агресивни. И си много мека като енергия, много балансирана. Аз това ти казвам, че нямам нищо общо слова. Да.
Нали, това обяснявах за слънчевия знак, че не всеки придобива. Макар че огъня го имам, нали, много лесно мога да превключа и да се ядосам, нали, но със сигурност генерално не се чувствам лъв и винаги съм се чудила, нали, добре, че ми е косата малко от малко да напомня на лъва. Да, по косата може да познаете по осанката и по поведението лъва. Той винаги се грижи за косата си, за кожата си, за дрехи, хубави аксесуари. Сме лъвовете, хубави сме. Просто сме много хубави. Добре. Каква е енергията на 2025? Можеш ли нещо да кажеш за тази година? Какво ни очаква и в астрологичен аспект, и в нумерологичен, така нещо по-масово за хората? Енергията е 9 на 25-та. Това е завършващ цикъл. Последните 9 години, които отминаха, каквото не сме приключили, каквото не сме довършили, сега е момента в тази година. Девятка е много важно да си знаем личната година, коя ни е. Нали? Трябва съответно да комбинираме енергията и на личната година. Но цялостната енергия е девятка. В девятка определено много хора ще завършат, ще приключат неща, които през годините назад са започнали, не са довършили и са искали да направят, но не са се осмелявали да ги направят. Девятката е завършващия цикъл пред числата в нумерологията. И нещо като ретроградния Меркурий. Трябва да приключим всичко старо, за да може да имаме успех в новото. Другата година е единица за световен мащаб. 2026 ще има много експанзия, много нови начала в световен мащаб. Много ново, което ще се усети. Енергията на единицата ще се усети другата година. Т.е. като си знаем и нашата лична година и в случая тази, там каква съпоставка се прави? Гледаш къде горе-долу така по числото на личната година ще се е фокусирала енергията. Да кажем, примерно, ако си в лична година двойка, може да идват много партньори, много запознанства, интимни и не само интимни. Трябва да се научиш на партниране, да не си само синдикален, така, да се движиш, ами да има някакъв баланс между тебе и хората около тебе. Какво мислиш, сега се сещам? Много хора, много двойки, когато настъпи момента да има дете, това дете да се роди, правят ни такива изчисления, за да видят точно едно на ръка на коя дата да се роди детето. Говорим, когато е секцио, нали, това е възможно, разбира се. И същевременно даже и в кой час. Тоест, можем ли да кажем, че това е едно предначертаване на пътя и това според теб правилно ли е да се прави? Питали са ми го, да. Питали са ме това нещо. Моето мнение е, че колкото и да се мъчим да си го начертаем, да си го изчислим, пак е начертано. За мен това е пак е начертано, че така трябва да стане. Ние си мислим, че ние го правим, но не е така. За мен пак е отгоре. Датата на раждане и датата на смъртта са начертани. Така ли? Да. Ама не знаеш кога е моята дата на смъртта, нали? До там не съм стигнала чак. Нямаше да искам да ми я казваш. Това наистина го чувам за първи път. Начертани са според мен е така наистина. Айде да не влизаме в енергията на Скорпион, защото в Скорпиона е както и секса, така и смъртта. Прераждането е по Скорпиона. Прераждането. Аз вярвам в прераждането. Затова те питах и за душите и за тези, нали, числа, но вярвам. Той чисто, то е доказано, разбира се, че ние не се губим като частици, ние се пренасяме. Това е друга тема на разговор. Добре. Коментирахме какво ни очаква през 2025. Сега имам няколко въпроса към теб. Блиц въпроси. Да видим, като един астролог и нумеролог, какво ще ми отговориш. Ти самата зодия, с която не би живяла на един остров? Огнените зодии. Огнените? Без лъв. Да кажем. Хората не си мислят, че съм ти дала нещо под маса. Не съм имала проблеми с лъвове, овени стрелец по-скоро. Добре, защо? Аз имам в наталната си карта 4 лични планети в Дева. Което означава тотална квадратура и напрегнат аспект с овен и с стрелец. И наистина съм я усещала. Наистина не мога да се балансирам с тях. Енергията на мен, моята енергия е спокойна, заземена, те са прекалено експанзивни за мен.
Противоположния пол най-вече, може би най-вече противоположния пол. Добре. Любимо число и защо? Единицата. Единицата, защото си е твоя. Аз съм родена на 31 число, но пътя на живота ми е единица. Единицата е наистина много голяма сила. Аз, между другото, преди да разбера и защо си изчисля, че 11 е моето число, винаги на 11 са ми се случили много интересни събития в живота и 11 ми е било любимо число. Ако ме питаш сега, избери си едно число. Не е случайно. Разбрах, не е случайно. Всичко е предначертано. Аз просто вътрешно съм го знаела. Добре. Нека да си поговорим за това. Хора се свързват с теб, ти правиш консултации, нумерологични, астрологични. С какви най-често срещани проблеми и с какво всъщност ги движи да се консултират с теб? Защото най-често, когато опрем до такъв тип консултации, ние имаме някакъв проблем, стигнали сме до този момент. Рядко е хора, които са просто любопитни като мен, когато се обадих на един астролог. Така, просто за да чуя, масово ни води някакъв проблем. Кое е нещо, предполагам, сигурно е партньорството. Абсолютно, да. Любовта. Да, любовта. Тя движи за това да се обърнем към всякакви други средства, за да разберем защо нещо не се получава. Да, има тук много големи конфигурации, много ъгълници, 4 ъгълници, 3 ъгълници. Добре, ти всъщност като дадеш определен тип консултация, определено мнение, нали, спрямо това, картата и така. Насреща обаче, това достатъчно ли е? Дали ако човека търси проблем, ти му каже, че всъщност този проблем най-вероятно няма да бъде разрешен поради тези аспекти, но човека приема ли го отсреща или не? Не винаги. Само ми казва тебе, стигаме, Николета, какви ми ги говориш? Аз тук сега ти се обадих за да ми кажеш, примерно съответно ми го казва мъж това нещо. Правя с много мъже. Много мъже правя консултации, наистина. Стига, искаш да кажеш, че мъжете са как да кажа. Аз имам повече консултации с мъже. Повече, защото те много често се чувстват неразбрани от жените си. И те са семейни мъже. Да, но мъжете не вярват кардинално, те затова винаги с надсмешка, като ги питаш каква зодия си и те така се смеят малко, нали? Но има и такива, които много вярват. Вярват тези, които не вярват в, така да кажем, в една друга езотерика. Да. Вярват в точната наука. В астрология и нумерология, наистина. И те най-често мъжете за какво не се разбират с жените си. Да, просто ме питат сега, кажи тук, усещам нещо, предраздяла сме, не сме ли, нещо се случва с жена ми, не искам да се оправим, помогни ми, не мога да разбера, много години сме заедно. Това са дълги връзки. Нали, то пак е хубаво, ама това е много хубаво, че въпреки всичко, независимо дали се обръщаш към астрология или каквото идея, те търсят някакви начини за справяне с проблема. Независимо какъв е начинът, това все пак е желание да оправиш нещата, но наистина съм озадачена, че казваш, че повече мъжете търсят за прогнози. Да. Жените ме търсят също така за любовни отношения, но в друг аспект. Да, бих казала, че по-предварителен. Имам чувството, че мъжете така се притесняват, когато са в като че ли задълбочени са когато има проблем, в проблема, в едни отношения. Това е наистина много интересно. И аз се изумих. Добре. Тъй като говорихме, че са ти сваляли видеа от социалните мрежи. Да, и продължават. Дай да си поговорим за това. Всъщност, социалните мрежи са извадка за това какво вълнува хората на ежедневна база, какво скролват всеки ден. Съответно ти виждаш, че има определени видеа, които се гледат много повече от други. Какво ги вълнува наистина хората в социалните мрежи? Пак партньорските взаимоотношения, да. Не ги интересува дали ще бъдат здрави, например, кариера или нещо. За работа, да кажем, питали са ме за работа, питат, да кажем, то не толкова за работа, ще имам ли пари? Ето вчера някой ме среща вечерта, съответният човек му пита, кажи сега, за зодия или коя си, ще имам ли пари? И аз така, ми става смешно, да. Може би всичко се врати около любовта. Когато хората опрат до тези неща, се е водено от любовта. Сексуалната енергия, е най-силната в света и тя движи. Любовта движи. Много. И особено, когато на някой нещо не му се получава, той наистина прибягва до други източници. Тук съм си записала един въпрос, който ми е много любопитен. Ти знаеш ли какви са, аз пък не ги проверих, какви са знаците на Анджелина Джоли и Брад Пит? Да.
Айде са в сега си опозиция. говорим. Да, това са най-известната красива двойка, разведена вече, нали? Но можем да кажем, че те във времето са се водили за най-красивите. Бяха заедно и се разделиха. Защо, според теб? Изчислила съм и нумерологичните им карти. Най-вече. Стрелец и близнаци. Това е една от Аз имам проблем с близнаците. Само да. Смяташ ли, че близнаците са двама човека в едно? Да, даже не двама. Ама в смисъл такова малко биполярно разстройство или? Това може да се види в картата индивидуално дали имат биполярно. Тук един от колегите ми е близнаци. Не говоря за теб. Добре, да. Те са хамелеони. Да, близнаците, кой каза е от двамата? Анджелина Джоли е близнаци. Добре, а Брат Пит е стрелец, но това е опозиция в астрологията. Това е както Скорпиона и Телеца. Близнаци и стрелец наистина се допълват, привличат се много, но и така има и голямо напрежение. Тук има нужда от дай да седнем да си поговорим, да се разберем сега. Ти какво ще правиш, аз какво ще правя в тая връзка и да не се караме. Позицията е това, да. Всеки дърпа към себе си като цяло и трябва да се помирят двете страни, за да има прогрес. Той е много властен мъж, между другото. Стрелеца? Да, Брат Пит. Картата му в... Да се обади Брат Пит после да каже дали е така. Дали сме познали, да? Властен, защото в канала, как така се наричат канали в нумерологията, азовия му канал на Аза е супер пълен, с много числа, 11 на брой числа. Това е много рядко срещано. Това означава, че това е много силна личност, която има много силно присъствие и много обича да командва. Просто той върти целият цирк около него. Тя е с доста по-слаб аз, между другото, което явно така хората може да не го вярват, но реално тя не е масово хората така си мислят, да, виждайки някои отстрани, особено по това как изглежда, могат да си направят изводи, а това да няма нищо общо с човека, нали? Да. Това е... Усещала съм го и върху себе си, колко пъти хората са ме... Аз не знам това, че много хора са ме възприемали мен във времето като надута, високомерна, нали... Как гледам и така. И това, като особено също като по-малка, много ме е тормозило, защото аз вътрешно съм си казвала, нали, аз не съм такъв човек. Аз съм се опитвала с всячески сили да не изглеждам така, но то просто... това е от лъва. Край, не може. Това е лъва вече. Лъва е, когато се движиш, един лъв няма как да се сбърка. Просто е вродено, не мога да го високо вдигната глава, косата така се отмятква, винаги с изправена стойка. Това е лъва. Асцендент лъв също. Асцендент лъв е супер силна позиция също. Ти си везни, асцендент везни, много те омекотява, защото между другото везните и лъва са двете зодии, които са на сцената. Везната е сцената, везната е изявата. Моите две риби у дома са с асцендент лъв. Това какво значи? Проблем ли е? Асцендент лъв, те са просто, те се забелязват. Асцендент лъв е много забележим сред хората като цяло. Няма как да не го забележите. Той асцендент е по-силен, отколкото ако е слънцето, така ли? В лъв. Не, слънцето в лъв е най-силно. Най-силно, да. Асцендента също. Но това много врати затваря понякога, наистина, защото хората виждат едно, което понякога ги отблъсква, нали, хората. Автоматично ме приема за човек, с който най-вероятно няма да мога да комуникират в конкретния момент. Аз съм точно обратното с това, но това е борба, вечната борба, която вече съм приела, изживяла, изстрадала и така. Това е положението. Аз съм се сблъскала с същото и на мен се ми го казва, аз съм асцендент лъв. Тадам! Таратата! Колеги, барабаните тук се сложат. Добре. И така и ме съм имали за много надута, но това е маската, както казах. Фасадата. Всъщност не е така. Те за повечето жени хората казват, тя е много надута, така че... Добре, и понеже вчера много така се рових отново в социалните мрежи и ми беше любопитно да видя какво вълнува хората, когато се говори за астрология, и ми излезе така нашумялата тема в момента от едно реалити предаване с едни трима ергени. Но се замислих чисто психологически, защото там, нали, има подбор на всички хора, които са вътре, как ще си взаимодействат помежду си. Според теб дали им гледат зодиите?
Аз веднага ги погледнах. Направих 2 видеа за Ерген. Така Да, ли? всички им гледат зодиите. Всъщност в коментарите отдолу под видеята всички им знаеха зодиите преди мен. Какви са им зодиите? Те са 3 вече. На третия все още не сме разбрали зодиите. Миналия ден си го коментирахме с една приятелка и тя ми казва, тя се интересува от астрология, ми казва, трябва да му разберем зодията веднага на третия Ерген. Да го разучим. Аз си мисля, че е земна зодия. Така си мисля. Изглежда спокоен. Да, той е много уравновесен. Той... А каква е зодия? Чакай първо да кажем Мартин. Да, е Козирог. Добре, другия Виктор е Риби. Рибка. Рибите са романтични. Ами виж, приличат им. Да, така, те са мечтатели, те са по-отнесени, много лесно се влюбват, лесно изпадат в илюзии рибите, лесно така се... А в депресии изпадат ли лесно рибите? Много в депресии, да. Те са много такива в облаците, главата в облаците, а Козирога заземява вече смъква всичко това на земята и... Тоест, най-вероятно, нали, има там, избирали се ги по определени начини, но сега ще ги съберат наистина няколко стихи, айде така да се изразим, тримата Ерген в няколко стихи. Да видим. Добре, знаеш ли какво не те попитаха, пък ми е любопитно? Какво мислиш за децата обаче? Ти си майка, аз съм майка. Нали, раждаш дете и нали, това да можеш да го контролираш кога да се роди, каква зодия, нали, когато стане в крайна сметка, но има ли такива моменти, в които всъщност ни е много трудна комуникацията с децата и това също нали, влияе от зодия? Така. При мен детето ми е Водолей и е страшна работа. Водолея си прави каквото си иска, Водолея няма рамки и граници, той ги мрази, чупи ги и не можеш да му наложиш нищо. Девите по принцип са и като дойде една така, нали, контролираща зодия, като Дева, Козирог, те са контролиращи, контрола е в Девата и в Козирога и става страшно. Просто не можеш да го хванеш, просто да го рамкираш, той не може, не иска. Просто, да, трудно е. А смяташ ли, че това е някакъв урок, който ти се дава, например, на теб? Да пусна контрола. Защото аз така вече успявам да го правя, но наистина е много трудно да Девата и Козирога да пуснат контрола. Много е трудно да диктуваш, да се опитваш постоянно да диктуваш всичко така, да го налагаш, да се случва както на тебе ти харесва, както ти мислиш. Не е правилно това като цяло. Много и ето ти един Водолей на среща. Трудно е, трудно е с... въздушните зодии са... Не можеш да ги хванеш. Вятъра като стихия... въздуха като стихия е най-неуловим, най-бърз в астрологията. Смятам, че е хубаво човек да се интересува от подобни неща. Смятам, че е интересно и че в крайна сметка всеки може да открие нещо за себе си и да се води. Аз дори в едни от по-тежките ми дни, когато съм имала определени неща, които трябва да свърша и са били по-сериозни, ми се е случвало. Сега го правя, може да е смешно, но го правя с чат GPT, с изкуствения интелект, като го питам, ако може да ми сметнеш утре като ден, нали, какво ме очаква, защото толкова много ме е страх и съм се панирала вече от всичко, което ме очаква, нали. Така че осъзнавам, че аз в някакви моменти, дори независимо колко вярвам, защото аз вярвам в астрологията, вярвам в нумерологията и като цяло и в езотерика, всичко. Аз съм отворено сърце за тези неща, намирам си по нещо за себе си, но много често като ми даде дори изкуствения интелект или като съм го прочела някъде, че утре ще бъде много хубав ден. Нали, в смисъл всичко ще бъде наред и така ми дава едно спокойствие, че поне там някъде е написано, че ще бъде така. Та искам да кажа, че всеки в някакъв момент се обръща и уповава на някакви такива неща с цел да му дадат малко позитивизъм и спокойствие. И затова смятам, че повечето хора се обръщат и за консултации точно така. Не очакват да чуят, че няма да им се получи, ами очакват да чуят, че ще им се получи. Че всичко ще е окей. И като ме питат, нещо лошо виждаш ли в картата ми, аз така виждам, нали, кофти работи, но просто им казвам да се предпазват, да се пазят от това или от това. Не им казват, ще се случи така и така. Това. Добре, ако искаш да завършим с моята натална карта и ми кажи какво ме очаква. Айде да не говорим за любов в кариера, какво ме очаква. Имам ли нещо? Имаш много силни позиции в 10-ти дом. На най-високата точка е това в хороскопа ни. М-цели, медиум цели. 10-ти дом са ти Венера, която е планета на взаимоотношенията, финансова планета, носи Пуснах много си късмет. тото, само да ти кажа, не бях си пускала никога в живота. Супер. Жената не можа да ми обясни 10 пъти как да си попълня. Не спечелих, нали? Но като каза финансовата част. Така. И Меркурий също са там.
Слънцето ти също е там. Това е най-силното. Всъщност Слънцето е най-силното светило от всички планети. Това е най-важното нещо в картата ни. Никоя друга планета не може да го засенчи, заслепи, така че Слънцето е много важно да видим къде се намира, в кой наш дом се намира. В наталната ни карта. При тебе имаш стелиум от 3 планети, Слънце, Меркурий, Венера, които ти носят изобилие, финанси в работата. Комуникацията ти главно ще бъде в кариерата ти така. Като изключим Слънцето ти в Лъв, те са в Рак, другите 2 планети. Всъщност 7 цели ти е в Рак. Това е наследено от майката. Работата ти, защото Рака е майката, Рака е Луната. По Луната. Това е от майката. Това е от рода. Значи си вървя по пътя. Е от майката. Да. Тоест, като се видим скоро пак да обсъдим някои други належащи проблеми астрологично, нумерологично и ще се обърнем и ще кажем, ето, помниш ли преди колко време какво каза Ники за това и да видим дали какво се е случило. Значи очакваме в кариерата да ми се получат нещата. Доста добре, бих казала. Имаш наистина забележителна карта, която е, както казах преди малко, преди да започнем, всеки начинаещ трябва да започне да се учи на тая карта, защото е много богата. Хората наистина ще си помисля, че съм те подкупила за тези думи. Не, аз всъщност наистина няма да го кажа, ако не е така. Наистина ще се замълча просто. Богата е на много така. Аспекти, страшно аспектирана карта, много и с много конфигурации вътре, с много причудливи така фигури, които ти разгръщат потенциала и ще ти е по-обогатен живота на емоции. И всякакви емоции. Както казвам, лошите аспекти, кофти аспектите в наталните карти ни движат напред и ни карат чрез напрежение да прогресираме. Трябва да ги има. Защото иначе няма прогрес, има застой. Това може да бъде така, че имаш всъщност и кармичните възли, които са отговарят за кармата ни. Южен и северен възел. Тебе, северният ти възел е в първи дом на Аза. Ти трябва да се развиваш, трябва да развиваш личността си. Това ти е пътя в астрологията. Личността ти е в първи дом. Това е Аза ти. А южният ти възел, това е нашето минало, което ни е болезнено познато от предни прераждания, ти е в 7-ми партньорския дом. И не трябва да допускаш партньорите ти да те дърпат към тях, да те променят, да се разливаш в отношенията. Не трябва да го допускаш. Слагаш граници и тръгваш към първи дом, да развиваш личността си. Просто не трябва да позволяваш на седми дом и колегите са също по седми дом. Също бизнес партньори, враговете са по седми дом. Трябва да внимаваш. Така че напред към егото и и ще се върнем след известно време да видим какво се е случило. Много ти благодаря. Тук чакаме на Опашка за консултация след малко, лична при това. Наистина предлагам да се виждаме по-често и да обсъждаме теми, свързани с дори събития, които можем да разтълкуваме. Разбира се. Аз смятам, че наистина има хора, които се интересуват и на мен ми беше безкрайно любопитно и много забавно. Опитахме се така да се сдържаме, защото се смяхме много преди да започнем епизода. Просто така енергията при нас бушува. Така, благодаря ви, че изгледахте този епизод. Надявам се да ви е бил любопитен и разбира се, така малко да ви е просветлил в астрологията и нумерологията. Може да намерите Ники, ще сложим отдолу нейните социални мрежи. Разбира се, ако желаете да се свържете с нея. Ние оставаме, както казах, на Опашка за нашата лична астрологична и нумерологична прогноза с моите колеги. А вие абонирайте се за канала, пишете в коментар какво ви е било любопитно и разбира се, отново ви призовавам да дадете предложения за други позитивни и готини хора, които да застанат тук на стола пред мен. Благодаря ви и до нови срещи!